И здравейте, народе, днес ще чакаме Портал 2. Точно така. Добре се чувам. Ми, ако престанеш да ядеш, ще бъде много по-добре. Еми, главен съм капале. Трябва да заредиш. Какво си пай? Батериите. Отласа винаги сървъра. С фасолата. Мистер Пибоди, мистер Пибоди. I am going to risk having you go outside the official courses one more time. The humans accidentally forgot to put a security DVD in the player. I am sure it happened by accident. But why don't you put it back in the player? For safety. Safety. Safety is overrated. What's that? По-скоро не. Защо става да го сложиш е тука? Давай, що? А, изчезва, бе. Ела насам, да ела насам. Не, то трябва да... Мен спешен трябва да го спрем от някъде. Плащах сетото. Имам по-добра идея. И я го подай сам. Подай го. Не, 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 към мене, към мене. Ела, ела към мене. Дай го гепа. А така. О, да. А така. Джиджи. Така може вече. Е, двама сме, ползваме. Аз съм за използване. Да, чи някак си. Знам, знам. О, беше, да, това беше някакъв щит беше. Ако бех девочка, ако бех девочка, ще се възползвам. Да, да, е тук напред един. Чакай. Е така, е така. А, и? И минаш до отстана. А та топкето лети. Чакам, как спаш това? Човек, ето има нещо, виж. Да, ще так не приемно. Чакай сега. А, виж ли къде е? Чакай, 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 имам има идея, да. И аз съм бъдни, да. Е така. И аз си поведа да го гепиш. Поведа се да го гепиш. Как? Чакай. Аха! Е там, е там. Е там служи портал и е там. Можеш ли да го достигнеш? Е там, е там трябва да е, там трябва да е единия, да. Ми се затваря портала. Не, не минавай през Emancipation-а. То мина топката през него. Е, гледай, хвана ли какво? Да, да, да. Е.
Далече ли е какво? Ако ми е далеч, май. С кой е бутон това ще тия маркери? Съсето, съсето, съсето. Пас. Съсето не става. А, не бе, така. С кюто е. А, това е за емотиконите. Я ела. Уууу, чакай, чакай, я... Я ела на камък ножица. Чакай сега. Да, ако искаш ти не при портал е там. Е там и е там. И е там. Ето, точно тук пада където трябва да пада. Ама не си го отворил портала. Да. То също се го пуска на другата страна. Нещо бъркало ме. Ти мина през емиципейшна. Напри пак по тъл. А, то като мина ме спира ли? Да. И то къде беше? Тука и е тук. Направи ли? А, така. Искам да тестваме една теория. Трябва да мислим логически. Сега си мисля, че ако обърна портала, трябва да го... Ама то, да, по една и съща ориентация го слага. Аха! Трябва после като излети е тук сложиш. Виж го това? Е това. Е тук може сложиш портал. Като го хване и се... Е от тук трябва да го хванеш. Като излезе от жълтия... А, така, като излезе вече. Първо правиш че е тук, да го спреш и после правиш че е тук. А така сега го чакаш. Е, пропусна. Направи сега тук, ще чакам. И сега прави тук. Тук. Чакай. А, добре. Кажи кога. Прави. Ето го то. Да. Ари, идва и внимавай да не го щупиш. Е там. Ръчката. Едновременно. Едно... Чак имаш таймер. Имаш едно с таймер. Къде беше това с таймера, бе? Чакай, дай в три. Е, това не е. Не, това е камък ножица. Дуро беше. С това си ден си, чакай сега.
Добре, да е просто на 3. Раз, два, на 3. А, така. Ето, виж, че можем. А, тук имам някакъв пак Light Bridge. Аз направих нещо. Е там ти екзита, е там. Е там трябва да се закараме. И как ще стане това? Аха. И е там, и е там. Там ти направи, не знам. Рипа ми, сега трябва да ми сложиш тук един и е тук един. Аз съм сложил вече един. Един е тук. Така... Това обаче този портал ще излезе от тук. Ще паднеш отгоре. Я тук трябва да си стрелям. Ми... Опа. Останавай! А, виж, багнах се! Не си. Окей, това. Багнах се! Ето сега прилно напред е там портал и е там портал. Така сега какво? Това, кой да те спи да започваш? Е там правиш портал и е там. Това с кой копче го сочиш? С фото. Фото. А, да. Къде да пара? Е там. Деци ти и е там. Аз съм правил, ма. А, всъщност аз трябва да разкарам това Light Bridge. Я стой. Пай се. Мръдни, че се засилвам. Е, къде си? Над тебе точно. Сега трябва да скарам Light Bridge-а. Примерно е така. И сега мога да ми стреляш през едно от тия. Как? А кога трябва да го пусна? И ми слагаш примерно... Е там слагаш. Там е сложено. И Лилав портал служи там. Не, е късно. Син. Екстра. Идвам ли? Е, как да си изстрелям? Обаче нещо още трябва. И какво си изстрелям, аз не мога. Влизай. Така, не мърдай. Ето готово. Всяко. Ма само се такова, виж. Може ли ми смениш портала? Да, въпрос е, че е там трябва да има нещо, дето да се спре. Всяко. Чакай сега. Че аз там мога мина пешачката, виж. Да, магазинът е чак горе. И как по дяволите ще стане? Шит, забрал съм го това. А тук може си стреляш. Е така.
ти тук ще си стреляш и няма какво да спре. Не мисля, че стане. Да, тъпей малко. Хасака, и едзита. Е там. Всяко. Да бе, не трябва ли я тук, виж? Покараме. Къде, къде? Е, там. Да покараме там. Да, оттам трябва си стреляш се едно. И нещо те спре там. Ето ви сега тук на Big Portal. Само че... А, ето го бе човек, виж сега. Махни, я махни портала. Кой от двата? Мисъл спри лайт това. Бриджа. Да. И да си стрелям. Сега си изпушкам това. И ето го бе. А, да ти еба. Е, да, де. Трябва да спреш по средата. Това е гадото. Как? Айде. Я пак вкусни. Чак са, стой. Има ли бутон за деактивиране на порталите? По принцип, преди беше рут, ама сега нещо ме бачка. Я съм този портал, къде го ли? Момент. Да, сега ако падна доле, какво правим? Е там. Добре, я махни го. Махни портала. Ако падна долу. Да ти ебем. Дай да го стопирам, бе. Чакай. Нещо не правим как трябва. Че ли не ползваме всичко? Не там. Добре, не така, и после. Е, тук върху това не мога да слагаш нищо. Мисля, че това трябва да е така и после като падам, турам доле и после го турам на майка му и то случа. И всяко. А, човек са наши как? Как? Аз не знам. Ако се пренасоча от тук, я ела до мене. Да сложа долу един портал, е там. Ага. Не знам какво се получи. Получи едно нищо. Някакси няма нещо, което да мога да ни спре по средата. Е, това е най-голямата тъпотия. Защото е така ще го направиш, нали? Ще отидеш до някъде и до там свършва всичко. И
Сейчас си скатерих. Готов мост. Едното със сигурност трябва е тук горе. Това се дупка. Добре, не. Това е така. Я прой са. Паднеш долу в дупката и после пада и стреля. Да, измислих. Ти застани е тука. Над това ще застана това. Трябва две дупки ли да правим? Да, трябва да се блъснеме точно е тук. А, виж, да, верно. Ти трябва другата страна да сложиш дупка. Е тук слагаме надолу. Къде? Така, просто застани над ето портал тук. Долу има портал. А, така. Добре. Застани на средата само, че малко е тук. Е тук на средата застани, на моста. Така. Назад малко. Назад. Още назад. А, така, екстра. Така, тук е горе-долу средата. Трябва да се треснем двамата по средата. И хоп, хоп. Yes. Е, това е. Добре, че трябва да се ударим двамата. Винаги има някакво решение, въпрос да го убиеш. Сега трябваше тук да намерим и някакъв диск. Ето. In just a moment, the word blah will be repeated over and over again. If at some point you hear a number rather than the word blah, ignore it. It is not important. Today's security code is 533-41. Blah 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 blah. Oh yeah. By completing all test courses, you have achieved level C security clearance. You may now access all testing courses and three of Aperture Science's 176 restrooms. А четвърката. Е така. Всяко. Значи това като пиво. Чакай, едно да припа. Кое? Това ли? Там потава как го А кое? Моста е долу. Не, беше си тука. Какво да ви се прави тук? Ай, фърчи. Това скоро стане с тази част. Good job, робот. Why don't we use robots?
This is the last test for the standard course. It's just something I've done for you. I thought you might enjoy the challenge for once. Ето лъч. Трябва да го пофанем. И къде служи портал? Maybe. Ей там. Аз сложих вече. Ако скочим, това ще ни заслуча ли? Да. Е, тук и някъде имаше такова куп. Това го помна, човек. Ризвам. Ето тук се близвам. Значи... Е така. Ти ще ходиш и аз. Аз съм синьо. Това не жълто, какво ще рече? Че на обратно. Демек трябва така ли? Да. Сега? Еми, наобратно. Адка. Какво се разхождаш? Good job, robots. Една при портал. Това го по-напред сме. Е така. И ти трябва да се насочиш прилно е тук в моят портал. Как? Е, прилно е тук слагаш твое. И прилно лъча минава от тука, излиза от тука, отива от тука и атака. Фак, да, обаче... не траш. Сега си го изключу толкова. Твори портал. Е, твори портал. Чакай само да се... Ама така. Сега какво? Че се прибих. Това бе. Оф. Така... И сега правиш един портал е тука. А така, и скачаме в това. Рипам. А така. Ама ти не рипаш заедно с мене? Е, всяко. Е, връщаш се. Трябва някой да управлява бутона. Не може. Рипай долу. Е там при портал. И е тук. А, така. Всяко. И сега ми пращаш лъч, е тук. Е тук правиш портал. Ще так не е тук, е тук. А, така, идеал. Моя те пред такова шипва. Та-та-та... Трябва другаде портал. Значи трябва ми... и аз сега трябва да ме... Ето тук трябва да ме закараш, обаче върни това, върни лъча. Готов ли си? А, така. Да. Екстра. Трябва да пусна, ама топът ще те премаже. Сега. Върни, пусни. А, така. И всяко. Върни пак, трябва да нацеля тук. Наобратно. А, така. Сега. Оп, върни. Обръщам, или... Виждаме, размаже това само. Еми, давай, ти си.
Дано не ме размажи. За малко, за малко. Майка му да е ба. Размазахте. Не, не, аз съм си тука. Още съм си тука. Чупи си. Къде си? Ай, сега какво? И трябва да си стрелям нагоре. Е така. Надолу, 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 надолу! Човек, надолу, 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 надолу! Нагоре, нагоре! Давай, кавалева! А, върни малко само, върни малко. А, така. Не, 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 не. А, така. Не. Така. Всяко. Така. Е, така правим. Това е, дева. Настъпи бутона, настъпи бутона. А, така. Да вземеш куба. Е, след всички тия тъпоти влизам и аз. Дръж. Кога да държа? Бутона. Държа го, да. Не знам кога сляза от него. Виждам те. Виждам те, гледам те, с те играя аз сега. Сега какво? Останалото... Това ще го... Това ще го бъгне! Върна ли? Не. Нищо му няма. Махни си кръка от бутона само, че. Е, сега колко бъд се върне? Не, така, няма се върне. Сега колко отиеш нагоре? Просто го изчаквам да... да ми дое. Я те тебе чекам, мори дома да си дойдеш. Какво? Ох, май обаче ще трябва да спреме за малко. Що? А, уей. Един, един така... Аз ще прекратим малко стрима от тука. Ще му спираш и нещо? После пак ще почна. Вече? И сега го нацъка това като гледам. Трябваше да го застрима, като излиташ през бутите. Добре, се тая. GG. Не си там. Няма стане. Да, ходи там. Ходи де. Това си моята клия. Печелих. Това си моята клия. Е, сега ще ти кажа. Ело. Абе! Ело. Раз, два, три, ох. Ай, ходи де. Ходи, ходи. Не го по. Само, само стой си там. Штак, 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 штак. Бах, ти запек имаш с 100 часа. Бадиш. Да не ражеш жалата, жали те ражат. Е, ракетата трябва се зареди, бе. Бах, тая ракета, жали те ражат по-бързо. Не, не, не. Така. И е така. Проблем солфт, проблем солфт. Activated. Я лазери, бе.
всяко. Джиджи не бъде. Хелло. Рипай, рипай. Всяко. После на къде? Ще падна. Ема, подката майна. Човек, питам на къде? О, да, е, това е забавно. Трябва сме заедно, трябва сме заедно. Хайде бе. Това е като. А! Шит! Донт. Напред един портал е там. И един е тук. Е тук, е тук, е тук. Не, не там. Не, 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 не. Пичка ми матери. Един тук, един е тук. А, така. GG. Аз ще сложа е там. Значи, като тръгваме, нали? Ама аз вече тръгнах. Да, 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 фърчи напред. Сега какво? Е? Е, тук служи, е, тук служи портал, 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 портал. И, после? Материя, как ме лупи? Не, не зели и лайтбриджа. Не. Е, нищо, или един път, или три пъти. От тебе. Да, върви сега напред, скрий се. Крих се. Аха, значи... С лявото копче ще ми стената. А ти си приготви лявото копче, а ти е... Е, тук ти е дясно копче. Тук е дясно копче и е тук ляво. Чек се, чек се, дясно. Защото нататък ще вървиш прямо само с ляво копче. Ще тракаш ляво копче и се премества. Стири си. Десното, тук ми е левото. Нагоди си ги, да са ти удобни. На мен е, лявото, лявото ми е стената на мене. GG. На мен ми е, на мен ми е това, ето тук лъче. Да, рипай. Това ще пузи стената. Аз пускам очи. Е, е така пускам стената. Давай. Е така се сгръчиме и сега е, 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 е тука. Е тука. Пускам стената. Лъча ли? Лъча, да. Дай. Аре бе! Пускам на мен, ева майка му. Кое копче ти беше? Е левото. Десният, десното. О, дев. Чакай да взема това. GG, дай. Знам какво се обърка, дева. Все нещо. Десното ще го направя да го спускам, майка му. Идваш ли? Да. Клёп. Сега къде го пусна? Много. Ох, все още не е. Ауч, дай прави прич! Трябва да го... Да, трябва да го... Да се синхронизираме. Ясно. Е, тука. Десно, десно. А, така. Аз десно и левото ще пускам бързо. Да, с лявото е неудобно. Да, GG. Ето стената. Дай сега за кога го пускам. Ми, трябва се сгъчкаме и двамата. Айде. Шит. Е, е, мръднах нещо. Кай. Стой, стой, там е също. Боже. Стой, не мърди. Па не мърдам.
е там. Портал. Е там. А така. Шик, шик, шик. Скачай. Рипай. Добре. А, тутки. Чакай, чакай да ги взема. Пак има чекиджийски. Майка му шеба. Всяко. Е, там едно. А, така. Нагоре отивам и после какво. Еми, нагоре. Аз ще вървя напред до пара стена. Е, аз съм над тебе. О, шит. Шит! Дай стена! Аз оцелях. Аз съм най-горе. Тук е трябва да се отиде всъщност. Е, тука ли? Аз оцелях някак си. Ти пое демиджа. Аз, тогава с къде трябва да отида? Е, тук. Ето къде, ето къде съм аз. Е, така си мисля. Не, не, не мърдай, не мърдай. Стой да го взема, а така. И сега... Ау, ау, ау. Аха. Сега какво? Е, там има такова, е тук му сложи портал. Виж ли? Ето към мога да сложи портал. И като сложиш, получава. Мога да се върнем додолу и да си стреляме от тук. Е, как? Стреляме. Примерно слагаме така. Я чакай. Я също ти служи. Къде я служи? Е, там. А така. И сега се метаме долу. А трябва да направя дупка. Няма нужда. Е, не то там. Опа, не знам. Опа, вика. Цъкни само това. Е, тази чудесия. Ето тук. А, така. Не, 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 целя. И сега какво? Оп, а, така. А, Чакай да ми откъде идва това. Ох. Чакай, чакай, чакай са. А това ни, това ни е тук. Я е там напри светло син портал. А така, виж каква е идеята. Метиш се в това. И излизаше там. Не ми пречука тия чекиджи. Едва ли. Ето виж. Са трапа го няма. Е така. Тук обаче не мога да се... О, е там има нещо. И е тук нещъкни нов. Да, да е портал. Такъв...
Ми светлосин, да. Та-та-та-та-та-та-та. Ще къде си го забили това? Не, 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 а така. Боже. Не, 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 не. Ах, майка ти! Паленце. Това. А тук може да си хвана нещо. Ай, не. Мога си хвана, какво си хвана? Тунел, не знам. Отпусна ли лъча? Всъщност ми трябва стената. Тук може си гепа стената. А, така. Проблем софт. Ау, ау, ау. Not exactly. По-надолу. Не, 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 не. Don't. Аз прямо ще взема това. Стената ти вземи и това лъча. Аз съм го взел вече. Джиджи е тук. А, така. Маши и на дупчат. Няма, има стена. Що се връщаме? Така... Това ще падне, не? Не. Е тук, е тук. След сили къмеше. Да. А, стена, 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 стена! Стена! То нямаше такива. Не знам къде служа. Нищо е. Че си взема стената. Гепи стената. Штак. Я служа. Та-та-та. Добре, чакай малко. Аха! Я гледай ти. Дай цъкай тук. Как ги е без стената, право? Да, ебута. За малко, за малко. Сега къде? Don't bother. Еми нататък. Къде си дето искам аз да го намеря? Да, диска на лифта. Тук някъде трябва. Диска с порното. The internet is for porn. The internet is for porn. Шлаки! You're ruining my song, шлаки. You did it. You powered on the system. Internet is really, really great. Бам. Зема. Е, нищо. Спокойно има и на Клауда. By completing all test courses, you have achieved level C security clearance. You may now access all testing courses and 3 of Aperture Science's 176 restrooms. Я виж това ни мери стъпките, мога. Така, четворката мирахме в петицата. Това сме го ни напали с преди. Та-та-та-та-та. Всяко.
Аха, яла при мене, бе. Къде си? Я скочи тука. Я сте стъжа. А, така. Охо! Екстра. Ето екзит. Скачал ли? Бедно, сам има такова. Къде е? Арт терапи 2, курс 6. GG. Атка. Welcome to the future. It has been 100,000 years since I last assembled you for testing. Remember those humans you found? Май трябва да чакай, аз ще отида на другия. Testing is simply an artistic indulgence now. The humans insisted I show you my latest installations. Here in the future, where all the humans are alive. Oh, my. I call this first piece turrets. It's an exploration of how we're all simply express directives, inflicting pain despite our own desires. Чакай. Don't get distracted by the subtext, though. Because the text is that they're going to be shooting at you. А, така. Те, виж, има вода. Има вода, може да прескоча. Аха, да. Или може би трябва да го изкарам при тебе. Аха. Така, като стъпа, не опостава. Ага, пуска стълбите. Ааа, да, пуска се моста, да. А, я гледай какво има тук. Виж, виж. Разгрява го това. Всяко. А, я го пъхни лазера от тук да мине. А, отива некъде си. Ще да отива. По-скоро е тука. Ауч. И ти трябва да направиш същото. Поред мен трябва да го изкарам някъде тебе. И трябва да гръмна това. Туретките да ги гръмна. С лазера. Ето тази имам някакво. А, мамка му. Разбира се, че водата ще убие. Аз гръмам. Абе, там горе не мога ли отида, бе? Ай, човек, тук има такова, гледай сега. О, идеално, идеално. Сложи го е тук. Убий ми туритките само. А, чакай. Съсето, а така. Ау, ау. Идиалка. Не, донт. Ау. Я да видя, ще взема демидж. Би трябвало. Ау. Ау, ау. Обаче не умирам всъщност. А да пробваме. Лейзърс коушън. Лейзърс коушън. Ако си по-настоятелен, би трябвало да стане. Стъпи на бутона. На никъде. А, на ета трудка мога да убиеш. О, виж какво става. Нищо. А, шит. Стъпи на бутона само. Да мина е там. Да, е GG. Але, опа. Да, да, обаче. Всяко.
Та-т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 а-
Ако слезе в бутона, ще това ще пусне ли водата? Става го сложи тук това, да ти удържиш. Аз не го държа в момента. Е, там има такова празно пространство. Е, там също мога да правиш портал. И е там. И да го изстреляш. Е, знам да има. Ако след това ти ще пропаднеш ли? Не, просто цъкни копчето, то ще направи ново. Ама сложи преди това портал е там. Ама ето го де, сега какво? Не, остави го, просто цъкни копчето. Давай, цък. Деге. Ето тук има копче. Да, не знам, ама за кого пускам много? Защото ще се спавна е тук отгоре и ще падне тук и ще набере кола. Ага, скорост. Ще и ще изстреля от тук. Да. Да, и сега цъкаш. Не, просто цъкни копчето. Копчето. Ага. Да, цък. А, така. Опанка. Е, паче пада в водата. Ясно. Така, значи е така правим. Дигни ми моста. Стой. Един горе, един тука. Дай се цъкай. Ето. А, така как става? Всяко. Я напри всъщност е тука. Е тука портал и е тука. И? Да се помня да убият туритките. А така. Кай сега. Пали. Палим. Гръмна. So far so good. Всяко. Идва е тука при мене. Как? Е от тук. Ама, лазър ще ме... Еми, разкари лазера. Как да спра порталите? Ми напри някъде някакъв портал, дето... А, така, примерно. Е, сега. Минава от тук и после откъде? Е от тук, да. И... А, така. А ти? От друга страна. О, тия са много фън са тия. Всяко. Така, тук има копче. И това като го цъкна, ще ми изплюе. Това ще дойде при мен, някъде. Да. Фил. Обаче, то ще падне. Значи портал тук и още някъде. И при тебе. Е на това, адка. Чичи. Сега ще прасне по тиквата. Взех го сега, какво? Добър въпрос. Е там горе мога да сложиш портал. И е там също мога да сложиш. Да, бе, и то. И заедно с топчето, от тук се пускаш и падаш тук. Ама, чакай сега, къде е тук? Не, то, е той портал, го преместваш е тук. Ага. Чакай сега. Кой е портал? Лилави или там, тъмно-синия или къвто се води? Тъмно-синия го места там, така... Ето е портал, дето е тук, отива е там. То ще пропадна във водата, човек. Така ли?
Ми да, ще падна в водата. Ми и тогава е тука, бе. Е тука на това в края. Е тука е стари. Обари го, чакай. Е там, да. Ето то. Всяко. Не знам. Стоим. А трябва да го закараш, топчето е там. Да, да, обаче. Те да мина. Как са? Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Мина през това ще се наебе топчето. Да, ще се е просто такова. Е, тука, тука и тука мога прави портали. Е, тука мога се прави портал. Да, да е, обаче. Ето виж. Ако минеш от тука, не става. Ето от тука, виж. Долу можеш ли я правиш? Мога е там. Е така, обаче как да отида до там? Там малко тъпе. Трябва да си стрелям от някъде. Аха, трябва да отидеш е там. Е, да, да, ама... Ти можеш ли е оттам да караш по... Така си стрелваме. И ми надуват ги, естествено. Май, трябва докато го засилят тук топчето, правят двете такива, ти го хващаш. Да се прехвърлим. Чакай. И я направи портала е тука. И портала е тука. Аз ще направя тука и тука. Къде го направя, към кой край? Сега? Екстра така. А, топчето се наеба. Топчето се наеба. Защо? Няма значение. Изтървай ги. Не е никакво значение, няма. Ти нали си по средата? Да, не. Ето какво портал само. Към този край ли? Средата, към края? А, така. Явно това къде ще падне. Ето тук и после трябва да ти го върна обратно. И докато е при мен, ти трябва да отидеш и ще да го... А, така. Пускам. Това е едно при тебе. What the fuck, човек? Стана май. Да, да обаче виж къде пара. Ти трябва да ходиш да го вземеш сега. Как? Чай сега. Как да отида там? Минаваш през Emancipation, правиш портал там и правиш портал там. Видиш ли? Чай сега. Е там правиш. И после е там. И го пресещаш. Добре, де. Готов си? Светло син, добре, дай. Дай да видим. Е така, ето изстрелва се, минавам тука. Штрак. Прави там и там. Защото идва, ето го, дойде. Закъсня. Това нали мина първо през моя портал?
Ново. Така ли са ново? Да. Е? Обаче е тук и няма портал. Трябва да го чакате да влезе тук. Там е... Е, от тук трябва да се изстреля и тогава минаваш от тук. Не! Е, тук. И е тук. А, така. Давам ти ново топче. Готов си? Чак са, къде е го? Тук ли го сложа? Е, първо слагаш, нали, тук и е тук. И е тук сега. А, така. И сега, примерно, като топчето излезе от този лилавия портал, ти паеш там и е там. И минаваш е там. Сти се, да го пресрещнеш. Готов си. А и трябва да премина през портал от другата страна. Да, за да пресрещнеш топчето, което лети, което ще изпрата. Добре, кажи кога? Кажи примерно, бай сега. На 3. 1. 2. 3. Ето, пращам ти го. Е... Портал там де. И там. И е там. Е, там можеш ли да направиш? Не го виждам това. Не го виждам. Е, идваш тук, правиш... Не, направи си е там, да дойдеш тук при мене. Ела тук при мене. Иска да ми кажеш в момента, в който трябва да направя портала, ти като казваш. Значи всъщност топчето като влезе там и излезе от тук, да, ти трябва да минеш от другата страна. Е, това е цялата идея. Стиви се. Тоест влиза от тук и излиза от тук. И докато лети при мене и обратно, ти трябва да отиеш от тук, да отиеш тук. Айде давай да видим. Давай, другия бряг. А, чакай, не дей. Е, да поеба майката. Не дей, моя грешка. А, така, супер. Не си наприл дупки. Оп, идва. Ето, изстреля се, давай. Престрашни го сега, гепи го. Докато лети. А, така. Yes. Е, това е. Разгеле. Яко синхронизация. Можеш ли да можеш? Ко? Are you trying to impress me? What would impress me more is if you never did that again. I'm glad you enjoyed that piece. I defy you to tell me there's a purpose to what you're doing. Everything's fine. Check it out. Не го взял ме хванеш. Трол. Ау. Ай, тук е пръсън. А, гледай как се бъгна. Мистър Пибоди. Тридесет и два милиметра. Наистина ли толкова? О.
call this one? Smash. It's an early work of primitive expression. I'm a little embarrassed to have you Smash. It will smash you. Точка, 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 смеш инк. Ай, там ни е екзито. Ай, там има такова. Такова за лазер. Аха. Всъщност. То трябва е тук да влезе. Прелета да го. Да, обаче. Не, трябва е тук да дойде. Да, лазерът трябва да се вкара там, да. Чакай сега. Ето. Почти. Обе! Давай, давай, просто напъха го в дупката. Аха! Ти имаш ли там? Да. Пъти на сансьора. Всъщност, я да има това какво прави. Е това. Това е такова. Така ще такне червен. Попай това. А, махам инципейшна. Ясно. А там има такова лайт бридж. Мога го взема този лайт бридж. Ауч! А всъщност тя напри е тук един портал и е тук. Ще ми хумна една тъпа идея. А така. Да го гепим това такова брич. Гепи. И а сега си прави да оцелиш но е това тук, къде е дето над мене. И как? Напри портал е тука. И е тук. А, шит! Ах, майка, остана. Е тука напри, е тука. Е ти соча. Ама... Примерно той е тук, е тук и там. А така. И сега целиш. Не, по-нагоре трябва, не, значи тук. А така. Така, вече мога да взем. Вече съм взел моста. Мога да си правим така. И всяко. Другия мост. Та-та-та. Та-та-та. А другото, дето се сдига нагоре. Значи за другото трябва да оцелим е това. И как? То ще спре другото да работи. Което активирам, какво прави? Чакай малко, ще го измислим. Яш так ни е тука. И... Не знам къде. И е тука. Ей там да, адка. Идеята е... Ето, аз се изкачва, може да ти е жестъпнеш.
После кой ще го държи, докато, докато ти дойдеш? Не знам. Трябва да ползвам и това. Век идея. Трябва лекичко да се подигне. Не. Я направи е тук един портал и е тук един. Е тук и е тук. Е, че има де? А, така. Аз ще го скарам бюджет там, ще го скарам. И е тук един. А така. Пазара. А така. Не съвсем. Е, close enough. Лазара. Гими. Къде отиваш? Ще се повоза. А, става бе, става. Я сега какво? Чакай дали тъпата ми теора ще сработи. А, close enough. Ето ме с това. Идвай сай ти. Това ще трябва заедно. Ти хубаво ти вера, мачи. Да, всъщност трябва да го... Чакай. При воста. Чакай, ще го скарам. Знаваме нивото и да спираме, че така, вече. Така, да. Е така. Бегай, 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 бегай. Бърже. Мичай да качете. GG. Good. Please proceed to the next test machine. Не си там. Ти си сервер тук си. А, чакай се да се набутаме тук при теб, да видим дали ще се бърда. На А. Пас. Сървър ли е дебелият? Атлас е сървър, да, ти си сървър. Пръс. Прочитам. Окей, you ask for it. Пръс. Ау. Ау. Виж обаче, че може да ме прегръщаш дори когато съм вътре в топшко. Виж, хоп. Дай сега пак. А, тук куто не работи. Не може да съм. Дойде край на стрима. Трябва да оставим нашите последователи да спят.
При нас вече и спи. Да, да, и като... Да. Плюс това трябва да се скъпи и тая вода ми изглежда много, много хубава. Малко е мътна, но пак става. Ау. Еми ху, мога да спирам вече стрима. Надявам се, че ви беше кев да ни гледате. И лек. Ай, чао от нас.